Мога да кажеш и ти нещо, да представя малко заразени, защото не може да ви поснимаме. Добре, само няма да посечеш. Да, че тук скърта всичко. Освен, че скърца и камерата трепее. Ето, да стане тук да ме чу. Ние се записваме. Добре. Здравейте, аз съм Нина Райчева и съм неизлечимо болна. От известно време съм заразена с вирус, за който лекарите нямат лечение. Особеността на този вирус е, че когато си заразен с него, той те кара да искаш да заразяваш и други хора с него. И аз реших да не му се противопоставям и да се обърна към вас, за помощ да ме подкрепите да заразя повече хора. Вирусът се казва вирусът на щастието. Аз съм първият консултант по щастие в България и вече от няколко години успешно заразявам хората неизлечимо с това да бъдат щастливи със себе си и да се чувстват още по-добре. Преди 2 месеца бях избрана да участвам в много специално обучение, което ще ми помогне да разгърна повече професионалните си възможности, да повярвам още по-силно в себе си и да имам силата да заразявам хората още по-силно и трайно. За целта ми е нужна вашата подкрепа, за да мога да отида на това обучение. То е само за специални лидери от цял свят, които имат достъп и влиянието да помагат на много хора. Ако искате да бъдете заразени, ако искате да споделите тази зараза на щастието, на това да се чувстваме добре, моля посетете моя уебсайт. И там ще разберете как бихте могли да се включите в нашата кампания, която се казва "Сбъдни мечта, дари щастие". Благодаря ви много и също така бих искала да ви напомня нещо. Когато даваме от сърце, ние винаги получаваме многократно от други източници. Нека бъдем като слънцето, което дарява светлината си на всички и не очаква нищо в замяна, защото то е тук, за да дарява. Нека заразим повече хора с вируса на щастието, за да може и те да го споделят. А аз съм на път да сбъдна мечта. Огромна мечта. Ако вие ми помогнете да я сбъдна, аз ви гарантирам след това, че ще ви помогна да сбъднете и вашите мечти, защото само човек, сбъднал мечтите си, знае как да го направи и с другите хора. Благодаря ви. Това път беше много по-добре. Гордо знаеш. Така, да, усещам.